Сериозните игри са само част от бъдещето на развитието на бизнеса по света. Сами по себе си те не са комерциални игри, а такива, които допринасят за постигането на определена бизнес цел или задача. Те не трябва да се приемат като игри, заяви в интервю за EBF Дейвид Уортли от The Serious Institute в Великобритания. Yeah, I think that's a common misunderstanding, really, is that people get this idea of. Хората си мислят, че като се провеждат срещи в виртуален свят, например в Second Life, се губи социалният контакт. Не, това не е така. За разлика от комерциалните игри, в бизнеса срещите са между истински хора в реално време, а не както при детските игри. Там, за съжаление, социалният контакт наистина се губи. Целта на подобни сериозни игри е да усъвършенстват и допринасят за развитието на бизнеса. Разработката на подобни игри е част от международния проект на Европейския съюз Ludus. Проектът ще трае няколко години. България също има участие в него в лицето на Българската стопанска камара. Изненадващо, у нас вече има няколко разработки на сериозни игри или икономически бизнес симулатори. От Българската стопанска камара увериха, че ще се стараят да развиват идеята и да помагат на фирми, заинтересовани точно от този сектор – производството на сериозни игри. На този етап ние имаме доказателства за разработени игри, но нямаме още заявка за задание за прилагане на тези игри в дадена фирма. В момента, в който нашия проект, наречен Ludus, успее да бъде пресечна точка на тези два интереса, тогава може да се прецени до каква степен ще се ползват български игри или може би някои игри да се ползват от тези, които са разработени вече, но важното е да стартира тази дейност и аз съм по-голям оптимист след днешния ден. България ще си партнира в инициативата заедно с още 6 страни от Европа.